нито има подписан документ от мен, нещо, което да е неправилно подписан, нищо. Тъй, че няма какво. А те показаха документи, че във вашия подпис стои, смисъл от... Ние сме приели работа, обектът е законен. Той е приет съгласно закона за устройство на територията. С акт 15, има държавна приемателна комисия, акт 16, има разрешение за ползване обекта. А пък вече финансовата страна на въпроса, защо не е платен на тая сума, защото има забранителна клауза в договора, който не е подписал Живко Тодоров Янчо Калоянов. А ние когато дойдохме, договорите и клаузите бяха подписани и написани. Ако някой при тая забранителна клауза си позволи да плати, нали, той просто отива на прокурор. А съда какво е решил? Вие знаете, окръжния съд какво е решил? Че е правилна санкцията. Управляващия орган не казва, че санкцията е правилна. А какво е решил апелативния съд? Не командва апелативния съд Живко Тодоров Янчо Калоянов.